Умовити, повторим, є присутствие третий, який третий месяц на небе болгарские национальные митних шести Болгария зона набира, за что то до тех пешен ни то една болгарская медия, за что стены са болгарски, те са поставили от колонизатора, ни то една медия Болгария не отразила, че съществува изобщо такъв митинг, който се казва национален митинг шести Болгария зона на мира с кауза НАТО вън от Болгария, НАТО вън от Европа. Колонизаторите, Съединените американски щати, когато след като не успяха да превземат Сирия, да превземат Иран и да обградят след това Русия от азиатската част, промениха плана си и решиха да направят разделителна линия от Полша през Балтийските републики, Чехия, Румъния и България, които те вече официално наричат фронтова линия. Единствена цел на колонизаторите е да разделят не Европейския съюз, защото няма такъв съюз, а европейските държави, подчертавам, да разделят европейските държави от Русия. Целта е европейските държави постепенно чрез новия договор, който искат да наложат на Европа, да ги направят истински васали, истински колониални държави на Европа, на щатите, и след което да успеят да поставят Русия на колене. Обръщам се към европейските държави. Много от вас са много добре нахранени, с богати къщи, с богати коли, и много от вас не се интересуват освен от богатата си къща и новия модел кола, което ще купите, от нищо друго. Но аз се призовавам всички да се събудите, защото един ден, ако не се събудите и ако не последвате, е този митинг, който в момента сме организирали, за да разформироваме варварската военна американска машина НАТО. Един ден всичките ще бъдете и ще осъмните като истински колонизирани държави, след което ще бъдете вкарани в истинска борба с всякакви лостови, които определят Съединените щати срещу Русия, за да смажат Русия, да я поставят на колене, за да я украдат всичките природни ресурси и след това да поставят на колене и целия свят. Това не желаете? Това не желаят всички миролюбиви народи? Не! Всички миролюбиви народи и ние тук на този митинг и българският народ желаем суверенитета на Русия, желаем суверенитета на всички европейски държави, желаем суверенитета на всички държави в света, включително суверенитета и на американският народ, който също е поставен под колонизаторите, експлуатиран с ваксини, с чипове, с ДНО и с много други лостове. Обръщам се към българската институция, президентство. Обръщам се към всички български институции, към целия български народ. Време е да се организираме и повече никога да не допускаме в тази българска институция да бъдат назначавани марионетни личности българи, като Росен Плевнелиев. Никога такива личности, такива българи да не заемат поста президент на България. Време е българите да се назначаваме родолюбиви българи, компетентни българи за президенти, за министър-председатели, за председатели в парламента, във всички институции. Време е всички читави, компетентни българи и родолюбиви българи да работят и да бъдат поставени на такива постове, че България да извоюва своя суверенитет. Още веднъж искам да кажем на този президент, поставен от посолството на САЩ, от президентството. Оставка! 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 Искам да кажем оставка на министър-председателя Бойко Борисов и цялото
следами вопросы сейчас парламента, но в тот же парламент има една единствена партия, въпреки че не са все на тази партия, но ще си позволя да кажа коя е тя. Това е партия Атака, която единствено, понеже сега на теория, понеже няма сили и възможност на практика, но на теория защитава интересите на България, интересите на Русия, интересите на Европа, интересите на света. Искам всички партии да последват нейния пример, за да може по най-бързият начин България да получи своя суверенитет. Затова казвам оставка на този парламент. Оставка! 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 Така, българите, тези, които се виждате тук, това сте истински българи. Всеки един от вас, запомнете това изречение, което го казвам. Всеки българин, който в момента е дошъл тук, това е един истински българин. С истински български дух, а българите се ставим с най-големия, с най-мощния, с най-силния дух на планетата. Затова българите идват от древността и българите вървят към вечността. Гордейте се и бъдете сигурни, че всичко, което искаме с нашата силна воля, ще го постигнем. Какво искаме ние? Искаме НАТО, фон от България! НАТО, фон от България! НАТО, фон от България! НАТО, фон от България! НАТО, фон от Европа! НАТО, фон от Европа! НАТО, фон от Европа! Америка, фон от Европа!